Ако усещаш умора, застой или вътрешно напрежение, тези закони ще променят вибрацията ти. Законът за благодарността. Благодарността е най-бързият начин да промениш енергията си. Всеки ден изброявай поне 3 неща, за които си благодарен. Колкото повече благодариш, толкова повече Вселената ти дава поводи за това. Номер 2. Закона на настоящия момент. Миналото е урок. Бъдещето е възможност, но силата е сега. Колкото повече присъстваш в момента, толкова по-чисти и високи стават вибрациите ти. Номер 3. Закона на мислите. Твоите мисли са енергия, която вибрира. Избери осъзнато, градивни мисли и наблюдавай как реалността ти започва да се променя в синхрон. 4. Закона на любовта. Любовта е най-високата вибрация в Вселената. Говори, мисли и действай с любов към себе си, хората и живота. Номер 5. Законът на приемането. Когато спреш да се съпротивляваш и просто приемеш това, което е в теб, настъпва мир. Приемането повдига вибрацията, защото освобождава страха и нуждата от контрол. Това бяха първите 5. В част 2 ще споделя останалите, които са още по-дълбоки. Запази видеото и се върни за продължението. Благодаря.